Filipe, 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 давай да гугета да губим, давай да гугета да губим. Дойди, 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 братова, дойди вам. Дойди да се договориш на каналото, брате, дойди вам. Пуцаме неко, брат. Пуца вация, пуца вация, пуца, иди, брат, иди. Е, пуца га неко вация, зайди това. Не, не пасил глупи, я ми те уста. Колико кошта ваш аут? Не, мога ги мала. Ако мога да... Я нямам пушку мене, я ове, ба. Колико кошта ваш аут? Нямам пушку, ал овай... Господине, господине... Не мога дигдир, не мога дигдир да направи мейс! Я съм горе на лобил. Ово, ово ќе сачувам да вам покажем, брате. Не, колко кошта ваш аут? Куплям меткови. 300к, 300к! Одлично, одлично, пуца, пуца, пуца.